Здравейте на всички и добре дошли в подкаста на Мисия Младеж. Мисия Младеж е проект, реализиран от Младежко европейско общество. Аз съм Дани, доброволец в Сдружението. Това е Ванката. Здравей, Иванка. Здрасти, Данка. Той също е доброволец в нашата организация и днес ще си говорим на много интересна тема, която засяга всички нас, младите, а именно младите говорят от безгласни към активни. Тема, която засяга всички нас в ежедневието ни, тема, която е толкова обширна и много хора се питат защо днешната младеж спи, не е активна, не проявява интерес към заобикалящата ни среда, към нашето общество, какво се случва, нашите управляващи, нашия парламент, различните дейности, които се случват дори в нашия град, дори в нашето обкръжение. Първият въпрос, който бих искал да задам към моя гост Ванката е защо младите често са безгласни? Дали те се страхуват от нещо, дали имат някакви предразсъдъци, дали са срамежливи или просто незаинтересовани. И първото, с което искам да започна най-вече, е това, че младите са безгласни, просто защото те самите не знаят какво ги заобикаля, какво е около тях, заобикалящия ги свят, какво представлява. Те самите нямат желание да се заинтересуват и това нежелание е предизвикано не поради учебна програма, дали било то друг вид програми. Като цяло младежите в България са незаинтересовани от заобикалящата ги среда, просто защото те не искат да опознат света около тях и нямат базата, на която да стъпнат, да опознат това какво се случва около тях. Искам да кажеш, че те по някакъв начин са мързеливи по отношение на това, немърливи по отношение да разберат какво се случва. Немърливи не, по-скоро няма кой да им даде зелената светлина, няма някой, който да е основоположник на първите им стъпки, както се казва, на това те да разгърнат потенциала си, да разгърнат облика на света около тях. Просто те самите все още не знаят какво искат, какво правят и какво могат да направят най-вече. Защото според младите най-важното около тях е бързия живот, това, което ще се случи сега, не това, което ще се случи утре. И мисля, че това е най-голямата спънка, с която се среща днешното поколение. Добре. Нещо много важно, което ни заобикаля, именно тази гражданска активност. Виждаме гражданската активност проявена в много сектори, чрез различни доброволчески инициативи, чрез различни кампании. Но виждаме я по-скоро при една идея по-възрастното поколение, но при нас, младите, нашите връстници, на по 18-20 години, как се отразява тази гражданска активност при тях? Присъства ли това нещо като термин изобщо, като действия, да си забелязал да се случва това нещо? Ще дам пример от първо лице от мен. Следователно, аз като човек, интересуващ се от било то политическия, гражданския живот, аз забелязвам, че младите не желаят да имат какъвто и да е допир до гражданския си живот, до гражданската си активност. И това не е породено от тях самите, това е породено от наслагване от предишните поколения, техните родители, баби, дядовци и така по-възрастното поколение, в което единствено само слушаме как е зле в момента положението, как държавата е на разпад, как това е зле, как онова е зле. В един момент младежите започват да повтарят това, което са чули. Започват да имат възгледи към една политическа партия, дали било то към друга от наша страна или от друга. Няма да намесваме какъвто и да е вид партии. Ще говорим за това да станат по-активни младите. Значи младите, за да станат активни, те първо трябва да знаят къде живеят, какви са правата в държавата, в която живеят, какви са законите, каква е Конституцията, Европейския съюз, да. Те трябва да знаят къде се намират. Няма как ти да си активен гражданин без да знаеш правилата и всичко, което изредих до този момент. Няма как ти да очакваш
утре да идеш на избори и да знаеш за кой да гласуваш, какви са възгледите му, какво ще промени, какво засяга най-вече, какво иска да реализира. Няма как ти без една обикновена основа да тръгнеш да даваш гласа си за някой, който може би след това ще промени държавата. Може за хубаво, може за лошо, не се знае. Говорим тук за това как да ги накараме младите. Ами младите ще ги накараме много просто да гласуват и като цяло да са активни граждани, като им покажем по лесния, иновативен път за тях. Не просто суха теория в учебниците, бла, това е така и това е така. Тези младежи трябва да видят, че някой се бори за тях. Ние за това участваме нон-стоп в младежки активности, нали така? Младежки дейности. Именно нашия проект Мисия Младеж цели да активира и да овласти младежта чрез различни дейности, които ние представяме пред другите. Ние целиме да повишиме гражданските умения на младежта чрез различни креативни методи, като например креативни работилници, наръчника, който изработваме, който ще могат всички младежи да прочитат. Също така тази подкаст поредица, която започваме днес, тя ще бъде от 5 епизода, в които ние, активни младежи, ще си говорим на теми, които засягат много нашето младежко общество. Ще имаме онлайн мрежа, младежка мрежа, която ще ни помогне на всички нас, за да може да имаме една по-добра комуникация между себе си и да разберем какво се случва около нас. Защото ние целим младежта да бъде по-активна, да знае къде се намира и за да не се получават глупости. Следващия въпрос, който бих искал да задам към моят събеседник, е примери как младите променят обществото. Какъв пример могат да дадат младите? Ето ти си спортист, знаеш, отделно това занимаваш се вече активно от няколко години с младежки инициативи. По какъв начин младите дават пример как може да променят нашето общество към по-добро? Ами, най-вече мога да започнем с това, че младото поколение, действащото поколение са двигателя, така да наречем, на една нова държава, така го нарека. Бъдещето ни управление, бих искал. Да, бъдещето ни управление. Бих искал да кажа, че сегашното поколение, нашето, в което аз и ти израстваме, след време то ще е ръководен фактор на цялата нация. И действията, които правиме сега, ще окажат своето влияние след време. Реално, ако сега се научим да бъдем активни граждани, както трябва да бъде, ние след време, дай Боже да се надяваме, ще може да изградим една стабилна нация, с едни стабилни закони, с абсолютно всичко, което да показва, че както старите, така и младите могат да бъдат активни граждани. Ние тогава вече, разбира се, сме по-стари, но по-младите трябва да ги насочиме в средата, в която ние се опитваме да се развиват, нон-стоп да показват, че те са активни граждани, че те имат собствени задължения, собствени възгледи за това как нещата стоят. Като цяло да се дава глас на младите, защото без младите няма как да правиш нещо след време, нали така? Именно нашия проект цели да популяризира мнението на младите, да ги насърчи за гражданското им участие и тяхното мнение, да оказва въпрос по важни обществени теми, както може да видите в някои от нашите флаерчета, които постоянно раздаваме на младежите в нашето общество, на наши приятели, на наши близки, на наши познати. И именно тук всичко е много ясно описано, както чрез нашите разговори, така и да могат да го възприемат по друг начин, за да може да ги подтикнем по някакъв начин да бъдат малко по-активни, малко по-съпричастни към това, което се случва по принцип, да имат идея какво да правят с бъдещето си и също така нататък. Да добавим още нещо, понеже забелязваме, като то е тенденция вече десетина и повече години, забавно е да си лош, да си хулиган, да употребяваш наркотици, най-вече алкохол, забранените субстанции като цяло, да си един лош пример за подрастващите. Да не си активен. Да, постоянно да псуваш, дори да не си активен, пак да псуваш управлението, но това е по-важното, да не си активен. Да. Най-вече проблемът е там, че забелязваме точно тези неща, как започват да стават
така да нарека, адски пламък, който гори от идеята на младежите да стават лоши, да са биткаджи, да правят най-различни дейности, незаконни най-вече, което доказва до това, че младите не просто не знаят, не се интересуват от гражданския живот, не ги интересува какво ще се случи, какви са им отговорностите. И до голяма степен ние това се опитваме да променим. Ние се опитваме да им покажем, че можем да ги насочим в една по-зряла среда, по-благоприятна за самите тях, с повече възможности. И мисля, че това е един пример за това как можем да ги променим и следователно те да променят обществото. Колкото повече начетени младежи, така да се изразя, започнем да забелязваме в обществото, в всекидневния начин на живот, мисля, че можем полека-лека да започнем да достигаме нивата на европейския начин на живот, стандартния за Западна Европа, за това как те живеят там, можем до някаква степен да допринесем българските младежи да са наравно до европейските. На българските също европейски. В смисъл на западноевропейските младежи до българските младежи. Да, с него значение. Да. Добре, следващ въпрос. Какво означава за теб от безгласни към активни? Ти какво би направил по отношение на нашия проект? Как нашия проект би промотирал това младежите да станат от безгласни към активни чрез нашите дейности или как ли ще стане това нещо? Какви дейности има в нашия проект? Ето тук отново можеш да кажеш. Ами, както забелязвате, едно от тези неща, които в момента реализираме е подкаст, с който целим да достигнем до младите в виртуалните среди, в социалните мрежи, защото ние сърфираме там често и така сме лесно достъпни за тях и се надяваме да достигнем до повече млади хора. Според мен това да накараме младежите от безгласни към активни граждани, този процес, да, сложен е, труден е, трънлив е този процес, в който се опитваме да променим мисленето на младежите. Да, опитваме се и го правиме. Чрез различни обучения, които провеждаме под различни Под кампании. нашия проект Мисия Младеж в 5 града в област Благоевград, знаете Благоевград, Сандански, Гоце Делчев, Разлог и Банско. Наръчника, който ще изготвим под нашия проект Мисия Младеж, който ще може да достигнем до всички младежи, за да можете да подобрят своята гражданска активност, нашата онлайн платформа и нашата подкаст поредица, която започваме днес, като ще бъдат излъчени освен този още 4 епизода. И всички тези неща, всички тези дейности са в полза на младежите. Ние най-вече, както казахме, се опитваме Да помогнем. да помогнем. Ние го правим това От с цел младежи да помагаме. за младежи. Да, от младежи за младежи, най-вече за да можем да подпомогнем както нашия, така техния живот, да живеем Нашия взаимен живот. да, точно така, да живеем в един по-хубав свят, в едни модерни времена, без агресия, без завист, без арогантност. Нека да живеем в едни мирни отношения, в едни хубави отношения, да градим заедно, колко да рушим. Колко? Какви мирни отношения ние говорим за... Ама нали говориме, гражданска активност на нас говорят, на нас всички младежи, виж какви са ни лоптевци по беседките пияници. Какво да кажеш, те чупат и се бият наред. И за финал, ако може да обобщим с няколко думи, как може да се справим, как нашия проект може да помогне на младежите. Ами, нашия проект може да помогне на младежите, както вече казахме, да ги насочиме в правилния път към гражданската активност, да им покажем за това
как те също могат да участват активно, без да се притесняват. Това, че могат те също да променят нещо, за това, че тях някой ги чува. Да, и пак ще кажем за нашите обучения, за нашите кампании, които провеждаме, нашия наръчник под проекта Мисия Младеж, онлайн платформата, която изготвяме и подкаст поредицата, която може да следите. Още 4 епизода ще бъдат излъчени. Това беше Ванката, това бях аз, Дани. Благодарим ви за епизода, надявам се да ви е харесал. Може да се абонирате за нашия канал. До нови срещи, благодаря.